Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. До мен е едно от новите лица на българската сцена, а именно Вензи. Здравей, да те попитаме откъде е този интересен псевдоним? Ами с този псевдоним мога, така да се каже, да изразя творческата си натура. А близък ли е до името ти като цяло? Има ли някаква случка откъдето е дошла или ти си си измислил? Ми... няма. Просто го измисли. Просто така го измисли. Съвсем скоро издадохте песен с Михаела Филева. Как се случи участието ти като цяло в песента? Ами спонтанно. Михаела беше чула мои неща, тъй като се колебаеше кой да покани за колаборация в тази песен. И след като хареса така начина ми на пеене или визията ли... Влади ми се обади, графа, и ме покани, и аз се съгласих и го направих. Доста спонтанно стана наистина. А ти всъщност си в лейбъла на графа, Monte Music. Как те поканиха да участваш, къде те бяха видели? О, доста е дълго да се разкаже, но така накратко, пак Влади беше чул мои демота, или дема, не знам кое е по-правилно да се каже. И след няколко срещи се харесахме и подписах за Monte Music. Предстоят ли ти самостоятелни проекти, които да излязат скоро? Да. Айде, разказа ни малко повече, като звучене, кога ще ги чуем, ще има ли някакъв друг фит? Ми ще има много неща тази година. Аз съм казал, че 2013 е посветена на българската качествена хип-хоп и не само хип-хоп музика. Ще има и колаборации, ще изкарам и соло парчета, но не искам да се ангажирам нито с време, нито с конкретни описания. Ти явно се занимаваш с музика от доста време. Разбрахме, че като малък си бил в хор. Имало ли е базици тогава? И не в един хор. Ми имаше базици, но така... творчески се осъзнах след пубертета. Мога да кажа. В смисъл, тогава ми беше едно такова на шега малко. И след като вече уточних с какво искам да се занимавам по-конкретно, музика, пеене, почнах да правя песнички, да мисля текстове, да си записвам демо версии, за да се намеря така в кой стил се чувствам най-сигурен и така. А кои са изпълнителите, от които си се учил, чийто стил си харесва и си се мъчил да подражаваш или да вземеш нещо от тях? Сигурно няма да стигна предаването, за да кажа колко много са. Общо взето във всеки един стил си имам по един-два кумири. Бари Уайт, Луис Армстронг, Крапъри, Доктор Дре като продуцент, Тимбърленд, много са, много, наистина са много. Има ли някаква цел в музикален план, към която си се устремил и каква е тя, ако да? Да, основната цел е с творчеството си да изпращам позитивни послания към публиката. Искаме сега да изпратиш едно хубаво позитивно послание към зрителите на Music Space, като за край на интервюто. Добре, хора, обичайте се, слушайте хубава българска музика и гледайте Music Space TV.